Здравейте, продължаваме с годишния преговор за 6-ти клас. Днес ще решим две задачи, 13 и 14. Останете до края на това предаване, за да видите и 14-та задача. Така. Искам да напомня, когато видите знака за процент, това означава числото пред него да се умножи с 1/100, а частицата от означаваше да умножиме последващото число 60. И така имаме едно хубаво произведение. Имам да разкарам по една нула от стотицата и 60-ката. Останалата част ще си оставя така 12 по 6 делено на 10. Няма да съкращавам десятката, защото лесно се дели на 10. 2 по 6 12, 1 по 6 и 1 на 72 върху 10, това е равно на 7,2. Отговор А. Нека сега пък да решим 14-та задача. Ако 3/4 от хикс е равно на 1/5 от 75, то хикс е равно на... Значи първо трябва да видим колко ще получим, за да сглобим сглобката. 1/5 от 75 означава 1/5 по 75. Първи тук имаме съкращение, разбира се. 5 на 5 1, 75 на 5, 20, 15 и остава 15. Сега вече може да направим сглобката. 3/4 от хикс е 15. Това означава 3/4 по хикс е равно на 15 първи. Или хикс е равно на 15 първи делено на 3/4. Вместо да делим на 3/4 може да умножим по 4/3. Така пак съкращение. 15 и 3 двете се делят на 3, едно тук, горе 5, остава 5 по 4, 20, отговор А.